Здравейте хора и добре дошли в новото видео Q&A. Както знаете, опитвам всяка година да направя поне един Q&A, за да може да ме зададете някакви въпроси, аз да отговоря на видео, като този път го правим и с помощта на моя прекрасен едитър Лъчко. Ще започнем първо с това каква тениска нося. Между другото, това ми е подарък от едно момче, ще му оставим ей тук Instagram профила. Там гарантирам, че тениските, които получавате, са от изключително качество, оригинални тениски са това. Тениски, които му ги докарват от официалните феншопове на отборите, като този, който аз нося в момента е тренировачен, но пък на мен ми допадна супер много. Вие всъщност не можете да пипнете материята, но материята е страхотна, така че да. Ще направим между другото един giveaway с него, но ще бъде малко по-натам, няма да бъде точно сега. Ще разберете от моя Instagram, затова ако искате и вие да участвате в някое видео, задавайки ми въпроси, както в този случай, или пък да участвате в giveaway, който ще направим с него, можете да ме последвате в Instagram. Нека да започваме сега с въпросите, които вие сте ми задавали. Първият въпрос е: има ли шанс Ливърпул да спечели лигата този сезон с този отбор? За мен лично не, и не защото Ливърпул е някакъв слаб отбор, а защото лично според мен Манчестър Сити просто е една крачка напред. Ливърпул си има своите проблеми, така както и Манчестър Сити си има своите проблеми, и както и Тотнъм навярно ще има някакви проблеми в хода на сезона, както разбира се и другите отбори, които могат да се борят за титлата. Арсенал в момента има проблеми чисто като игра, но пък постига резултати, така че общо взето да. Проблемът на Ливърпул лично за мен е в това, че в защита отборът няма достатъчно кадри, няма достатъчно хора буквално, за да може през целия сезон, през този натоварен цикъл. Какъв цикъл? Да има възможност да пуска достатъчно добри играчи всеки път. Виждаме, че Ливърпул буквално през месец септември вече има кадрови проблем в защита, и онзи ден срещу Увърхемптън се наложи да играе Джарел Куанса, който е страхотен футболист, но ако искаш нещо голямо, ако искаш да постигнеш нещо голямо, Джарел Куанса не е човекът, който ще ти донесе това голямо нещо, и не конкретно той, а идеята да залагаш на толкова млад футболист толкова рано през сезона, защото просто не си взел никого. Следващият въпрос отново е свързан с Ливърпул. Кога и защо стана фен на Ливърпул? Наистина ми е интересно да разбера. Тук фен обаче е поставено в кавички. Не знам защо е поставено в кавички просто. Ами фен на Ливърпул съм от 2004-2005 година. Баща ми е фен на Ливърпул и на ЦСКА. Общо заради това и аз съм фен на Ливърпул и на ЦСКА. Гледахме много мачове на ЦСКА тогава. Мачовете на Ливърпул през 2004 и 2005 не бяха както сега да ги гледаш всяка седмица, но пък имаше един много интересен канал, който предаваше всички мачове в Шампионска лига, когато Ливърпул участваше в Шампионска лига, защото предишните сезони не бяха толкова успешни за Ливърпул, за да участва в Шампионска лигата. На този конкретен канал се даваха всички мачове от Шампионска лига, тогава още груповата фаза беше, и където падне гол, там те пренася камерата. Тоест ти реално гледаш всички мачове, нещо като, знам ли как се казва в днешно време, мултиплит ли, не знам какво се води точно. Това беше и това го имаше толкова отдавна. Не съм сигурен, че този канал вече съществува обаче, но да, общо така станах фен на Ливърпул. Баща ми гледаше Ливърпул, когато ги дават, и оттам и аз. Мислиш ли за влизане в къщата на инфлуенсърите? Категорично не. Не защото не ми харесва формата, не защото нещо не ми допада в самата къща или в това, което се случва. Павката и Цака са супер готини между другото. Просто аз работя в Нова телевизия и не съм сигурен, че работодателите ми биха били окей с това да вляза в чужда продукция и като цяло да бъда асоцииран с нещо подобно. Аз искам да се развивам в професията, с която се занимавам в момента, а не да ставам известен чрез къщата на инфлуенсърите. Следващият въпрос е много фундаментален. Искаш ли да имаш дете? Отговорът категорично е, че искам да имам дете. Въпросът е, че не точно сега искам да имам дете. Искам да имам дете по-натам. Сега се сгодихме с приятелката ми и ще стягаме сватба, но пък за дете има време, ще бъде по-натам. Следващият въпрос е: как стана коментатор? Да разкажа как съм станал коментатор. Моят много добър приятел Боби Орлинов ме покани да му бъда гост в едно студио, свързано с италианската серия, и честно, когато видях абсолютно всичко как става отвътре, просто се влюбих в това нещо и си казах, искам да се занимавам с това нещо. Разбира се, аз водещ не съм станал, навярно и може и да не стана никога водещ, но като коментатор все още имам какво да уча супер много, естествено, но пък всеки се учи докато е жив, така че ето така реших да стана коментатор и да опитам изобщо да бъда част от екипа на Диема, и съм много доволен, че имам тази възможност всъщност, така че това е всъщност отговора. След Ливърпул, кой е отбора от топ 5 първенствата, на който симпатизираш, е въпроса, а отговорът е, че реално нямам друг отбор, на който
който наистина да бъда фен, харесвам Шалке 04. Те са във втора Бундеслига в момента, ако някой не знае за Шалке 04, защото Шалке 04 бяха много добър отбор, средноевропейски отбор, играеха в Шампионска лига, сега обаче нещо се обърка в Шалке 04 и общо взето в момента дори са в долната половина на класирането във втора Бундеслига. Иначе, да съм фен на друг отбор, освен Ливърпул, категорично няма такъв отбор. Фен съм на ЦСКА, но и там се промениха много неща. Вече не съм чак толкова запален фен на ЦСКА, както бях преди и затова естествено си има много причини. Причините са не една и две, но когато си се родил ЦСКАр, си оставаш ЦСКАр, така както когато се родил Левскар, си оставаш Левскар, колкото и да си му ядосан на клуба, колкото и да си ядосан на всичко, което се случва с него, ти си оставаш ЦСКАр или Левскар или там от Локото, от Ботев. Между другото, поздрави за феновете на Ботев и на Локо. Супер много харесвам това, което правят като фенове, сега като футбол не ги следя чак толкова много. От FBet Лига гледам единствено и само мачовете на ЦСКА. Но къде отидохме? Въпросът е за топ 5 първенствата, аз говоря за Ботев и за Локото. Минаваме на следващия въпрос. За или против хомосексуалните ми е задал въпрос Вакарелски 06. Аз много се надявам хората, които гледат видеята, моите видеа, да са много широко скроени. Аз лично не само, че не съм против хомосексуалните, аз като цяло подкрепям всичко, което правят те за техните права и така нататък и много се надявам хората да успеят да вникнат в самата идея, която има, за това тези хора да бъдат интегрирани в обществото, така че не само, че не съм против, аз съм много за тези хора, защото те не ми пречат с абсолютно нищо. Кой мисли, че ще бъде първият уволнен мениджър от Висшата лига през този сезон? Лично за мен това е, може би, най-трудният въпрос, на който трябва да отговоря от всички, които съм подготвил. Аз бих заложил на Ирола от Борнемут, защото Борнемут не играе абсолютно нищо, но пък не е само Борнемут проблемният в началото на сезона, не са никак малко проблемите и за други отбори, така че да, ще кажа Ирола, но пък сещам се поне за трима менеджери, които имат сериозна опасност от това да бъдат уволнени. Знам ли? Така за базика може би Тен Хаг, но реално ако погледнем дори Шон Дайш, защо не? Кой град ти харесва повече, София или Монтана? Харесва ми повече Монтана, много спокоен град, който продължава да се развива с годините. В София обаче, София ти дава неограничени възможности буквално. Тук е работата ми, тук са приятелите ми, тук е годеницата ми, тук е брат ми с когото живеем, така че София дава много неща, които Монтана не може да ти даде, но и обратното. Монтана ти дава много неща, които София няма как да ти даде. Един ден, може би след години, аз бих се върнал в Монтана, но на този етап просто не го виждам и като че ли лека по лека започвам да свиквам с София, въпреки че аз съм в София от 10 години вече и още не мога да кажа, че съм свикнал. Категорично не съм софиянец, чайте, че почна да говоря глупости. Софиянец в повече. Считам си за монтанчанин, така че да, харесвам и двата града, просто София го харесвам по различен начин, защото ми дава възможност да се развивам. Какво мислиш за драмата между Коби и Краси? Лично аз избрах да отговоря на този въпрос, за да направя един призив към хората, които ме гледат. Не дейте да се включвате в чуждите проблеми. Гледайте ги отстрани, опитвайте да изгладите нещата между тях, защото аз лично съм попадал на прекалено много хора, които опитват да подкладат огъня. Визирам хора, които просто влизат в чата и казват: абе, знаеш ли кой каза нещо за теб? И по този начин се получава драма, което, повярвайте ми, и Краси и Коби са големи хора, нямат нужда от тези неща. Вие бъдете хората, които когато видите нещо подобно, опитвайте да изгладите отношенията между тях, вместо да се наслаждавате на драмата. Това е моят призив към вас. Аз не влизам в тяхната драма. Нормално е хора в даден момент да имат някакво различие. Това е абсолютно нормално и няма нищо срамно, няма нищо страшно в това нещо. Просто наистина призива ми е: първо, не се мешайте в чуждите отношения и второ, опитвайте да помагате в подобни ситуации. Следващият въпрос много е свързан с Коби. Защо не направите подкаст с Коби? Лично аз подкаст нямам техниката за подкаст, нямам амбициите да имам подкаст. Коби, ако има подкаст, аз бих се радвал да участвам в него, разбира се. Може би това е моя грешка, че не съм запознат. Ако Коби има подкаст, Коби, ако гледаш това, извинявай. Просто аз замислям, като ми задавате този въпрос, че нямам достатъчно време да вляза в YouTube, да вляза в Twitch. Това нещо, което обичах много да правя и да разпусна в тези платформи. В момента не го правя това нещо, което не е добре, но Коби, ако имаш подкаст... Какво е мнението ти за Еден Азар и мислиш ли, че ще има още поне един добър сезон в голям отбор? За мен категорично не. Еден Азар приключи лично за мен с футбола, за огромно мое съжаление. Аз не мога да кажа, че съм бил голям фен на Азар, дори много пъти съм влизал в вечния спор Еден Азар или Мохамед Салах. Не че искам да влизам отново в него, но просто така ми дойде на ум. За съжаление, нещата с Азар не се получиха в Реал Мадрид. Причините за това са със сигурност много. Аз не съм запознат с това какво точно се случи с Азар, за да се стигне
до тук, но наистина е много тъжно, че толкова добър играч стигна до това ниво в момента, че да е без отбор. Това беше и последният въпрос. Това бяха въпросите, които ми бяха зададени в Instagram. Ако искате и вие да ми задавате въпроси в Instagram за някой бъдещ Q&A, следете ме в Instagram. Надявам се да бъде много успешна новата игра за вас. FC24, EA FC24, както искате я наричате. Ако искате и казвайте даже и FIFA 24, няма никакво значение. Ще продължим с видеята свързани там. Може би тук е момента да ви кажа, че с Лъчи ви готвим една изненада, която ще бъде свързана именно с канала в YouTube, именно с новата игра FC24, така че абонирайте се ако сте нови, за да видите за какво става въпрос. Сигурен съм, че ще бъдете доволни. А сега, чао и до скоро!